Представям ви базов хотел по програма почивка в кампания. Хотел Марина Клуб. Хотела се предлага по чартърната програма от София до Неапол. Марина Клуб е разположен в южната част на курорта Бая Домиция, на брега на морето и е един от хотелите с най-добра и разнообразна кухня в цяла Италия. Подходяща за спокойна почивка и за семейства с деца, тъй като природата и плажа тук са всеобхватни. Басейна на хотела е в атрактивна форма и предлага чадъри и шезлонги за всички гости. Комплексът предлага настаняване в 80 стаи с изглед към курорта или към морето. Стаите са подходящи за семейства. Обзаведени са с климатик, хладилник, телефон, баня, сешоар, сейф и телевизия. Всички бани са реновирани през 2017 година. Храненето се осъществява в основния ресторант на хотела, а изхранването е на база закуска и вечеря. Хотела предлага чудесна селекция от местни вина. Специално приготвените храни за гостите са запазена марка за хотел Марина Клуб. Използват се само екопродукти, местно производство. Не случайно има реноме на една от най-добрите кухни в този район на Италия. Марина Клуб е заобиколен от много зеленина. Малки, но много очарователни алеи водят към плажа, който е само на 2 минути пеша. Плажа е изцяло пясъчен и оборудван с чадъри и плажни столове. Шезлонгите на плажа са по желание и са срещу доплащане. По време на активния сезон от юни до септември се предлагат много забавления и анимация. Зеленината около плажа и басейна прави почивката на всеки гост страхотна. Хотел Марина Клуб разполага с най-красивите градини в курорта Бая Домиция. Някои от гостите се връщат тук всяка година именно заради тях. Професионален екип от служители и аниматори се грижи за гостите по време на летния сезон. Очакваме ви в кампания. Заповядайте!